Хей, здравей! Искаме да те мотивираме от Църква Съживление с едно послание, което ще донесе божествено възстановяване, божествено изцеление, божествено обножаване и божествено възвишение през 2026. И искаме да ти представим в 66 книги от Битие до Откровение, четвъртият, а кой е той всъщност? Това е личността Христос, помазаникът, Спасителят, който всички очакват да се завърне отново. И бих искал да ви ги представя в книгата Битие. Той се представя като семето на жената, в Изход той е агнето за клане, в Левит той се представя като първосвещеник, в Числа е облакът през деня и през нощта, в Исус Навин е капитана на нашето спасение, в Съдия е нашият съдия, в Рут е изкупителят на народа, в Първо и Второ царе е нашият пророк, в Трето и Четвърто царе е управляващият цар, в Ездра е вечният писар, в Неемия е възстановителят на разрушени места, в Естир е онзи, който обръща всичко на 180 градуса. В Йов е двойното възстановяване, в Псалми е нашият пастир, в Еклисиас е нашата мъдрост, в Песен на песните е нашия любим, в Исаия е принцът на мира, в Еремия е праведният клон, в плача на Еремия е нашият плачещ пророк, в Езекил е четвъртото лице, което се представя. Данаил е четвъртия, който влиза в огнената пещ. В Осия е нашият верен съпруг. В Осия е носещият теготите ни. В Авди е мощния на спасяване. В Йона е нашият велик чуждестранен мисионер. В Михей е посланникът на красивите нозе и благовестителят. В Наум е отмъстителят на Божиите избрани, в Авакум е Божият евангелист, в Софони е спасителят, в Агей е възстановителят, Захария е измиващия фонтан от грях и нечистота, в Малахия е слънцето на правдата, в Матей е Месията, в Марк е чудотвореца, в Лука е човешкият син, в Йоан е Божият син, Деяние е Святия Дух в действие, в Римляни този, който ни оправдава. В Коринтяни е този, който ни освещава. В Галатяни е нашият изкупител. В Ефесяни е нашето наследство. В Филипяни е онзи, който снабдява всичките ни нужди. В Колосяни е пълнотата на Божието естество. В Първо и Второ Солнце е нашия идещ цар. В Първо и Второ Тимотей е нашият посредник. В Тит е нашият верен пастор. В Филимон е нашия загрижен приятел. В Евреи е сиянието на Божията слава, отпечатъкът на Божието присъствие. В Яков е нашият изцелител. В Първо и Второ Петрово е нашият пастороначалник. В Първо, Второ и Трето Йоан е нашата безусловна любов. В Юда е идващия Господ. В Откровение е царя на царете и Господ на господарите. Вярвам, че ти си открил и ще откриеш Господ в 2026. В една от тези всичките изброени книги и ще приложиш всяка личност на Бог и всяко изявление на Бог в твоя личностен живот и във всяка една сфера от живота ти. Бъди благословен, търси Господа от все сърце и не забрави, чети Словото, моли се и имай добри взаимоотношения с Исус през 2026 и ще видиш божествено умножение и възвишение в живота ти, на теб и твоя дом.